С оригинална гражданска акция на протест срещу партийната хегемония и произвол започна кампанията си гражданска листа "Модерна България" в Видин. Огромна фигура от балони с партийни цветове, наречена Голиат, се възправи срещу гражданите, членове и симпатизанти на формацията, в ролята на дребния Давид. Водачът на листата с номер 9 Петър Кичашки заяви, че са решени да сменят системата и да имат тотален контрол на гражданите над властта. Стига на партийните субсидии и на стотиците милиони за подслушване. Тези 600 милиона последните 4 години можеха да бъдат използвани, за да речем да бъдат увеличени двойно майчинските на над 42 хиляди български майки. Можеха да бъдат използвани за микрокредитиране, което да отвори над 60 хиляди работни места. Двойно да се увеличат клиничните пътеки и парите за лабораторни изследвания. Партийните централи в България са един най-обикновен въздух под налягане. Кандидатът за депутат Петър Кичашки е убеден, че е дошъл краят на партийните монополи и модерна България ще спечели гражданския вод. Купуването и продаването на гласове е престъпление.